Take that, rewind it back. Ursula got the voice to make your booty go. We gon' start this thing alright. Say what? We got the start it out in the house tonight. We gon' start this thing alright. Давай, Явка, чакаш, изтера момента. Дай, крак! Можеш и подсечка даже. Аре се. И крак. Така близнак. Да. Удемни. Удрите ръцете. Добре. Така. Цели по-точно логика. Раз, два, три, крак. Излез крак. Добре. Ма цели. Крака го фърли там, където фърли ръцете. Сега който е по-добре. Дай крак. Давай ти си. Дай. Точно така. Сичи му лоукик на тема вашата. Давай, напред. Много дебни не. Работа. Знам, че си измъж, дай. Близнак играеш единични удари. Да. Не го оставя. Остана на дистанция, която да ти върне крак. Близнак, играй. Да. Близнак. Дай. Лоукик. Давай. До края. Не се навеждай. Ритай задния крак, ритай.